Моето име е Георги Петков и аз съм част от гражданско движение Будител, група приятели, които решихме преди няколко години да започнем да работим за бъдещето на нашите деца. Сега се опитваме да помогнем на отец Милен, който е тук сред нас тази вечер. Най-новите, най-големите и най-хубавите храмове в Асеновград, който се казва Свети Архангел Михаил, в чийто двор е изградено вече на груб строеж неделното училище и в момента събираме пари, за да може да го довършим и може да работи. В момента е да напомня, че спектакъл е безплатен, който има желание и възможност, разбира се, може в кутийките по всяко време да остави каквото му е на сърце. Това наше начинание, което сме започнали в храм Свети Архангел Михаил в Асеновград за изграждане на църковна сграда за духовно обгрижване, духовна просвета на децата, а и на възрастните. Just the two of us, oh, you and I. Няма го морето бясно, и няма го брега горещ, и няма нищо, просто нищо. О, днес паля свещ и отново се моля. Хайде всички! Моя страна, моя България, моя тъга, моя България, моя тъга, моя България, при теб ме връща вечно любовта. Благодаря ви много. За мен е чест. Откъде да намерихте тези деца? Не в България. Нашата държава е пълна с такива талантливи деца, затова ние работим за тях. И каквото и да ни казват постоянно там някакви трагедии, някакви лоши работи, всъщност ако се обърнем към децата, те са прекрасни. И трябва да гледаме тях и тяхното бъдеще и нещата ще ни се получат. Поне в това нещо вярваме ние от гражданско движение Будител. Нашите деца са страхотни, само ние трябва да им дадем път. Баща да не може. Може да се спам. Яла тук. Ти не чули какво казах? Имам познати навсякъде. Само да разбера, че сте излизали. Ясен ли съм? Айде вътре.